казвам се Златко, на 29 години съм. Занимавам се с недвижими имоти от Близък Гордо. Влизам във фабрика за брокери, защото за мен е нещо ново, нещо интересно и мисля, че ще се получи доста добре. Аз си представям прекрасния имот, къща, която е около София. Любимият ми квартал е квартал Витоша, поради факта, че е от южната част на града. Най-скъпият имот, който съм продавал, е 800 000 евро. Влизам в фабрика за брокери, защото смятам, че мога да бъда добър пример за хората, които ти първо ще започнат да занимават с това. Ако ти си млад и амбициозен, трябва да гледаш това. Ти си единственият участник, който има опит като брокер. Следователно, това е в разрез с нашите изисквания. Но ние направихме изключение, защото ни хареса като кадър. Това, което имаш като тайна мисия днес, буквално, още от началото, е да докажеш на всички участници вътре, че ти нямаш. Ако успееш да го направиш, ще си спечелиш награда. Награда, която ще си бъде индивидуална за теб.